Здравейте хора, аз съм Dex и тук сме в синглплеер сетът ми, който вече не е синглплеер, прехвърлих го на Hamachi. Да, и тук са нещата на Кейзър. Ходих доста да копая, да, тук съм си сложил малко диаманти, тук имам някакви книжки, мечи, глупости така като цяло. И да, той вчера, нали, след като прехвърлих сървъра на Hamachi, направи този chicken cooker и системата е след като тези кокошки пораснат, натискаме това и да, и горе-долу като цяло ето попада всичко. Обаче в момента нямам храна и ще си взема. Така, ще да си обера фермата. И за sugarcane. И да, обаче тя не е порасна цялата. Голяма работа. Скоро ще направим автоматични ферми и за картофи и за моркови. Ако не знаете откъде съм ги взел тия картофи и моркови, взе ги натам, но натам имаше едно село в пустинята и аз налемях през пустинята и след това намерих го и взех, обрах там някакви картофи, моркви и така. Да. И ги имам, посадих ги с бомбон ги и така. Сега. Енчантнах два меча. Единия се падна в Sharp 3 и го оставих в Ender Chest-а. В една ми са само Knockback 2, който го изхвърлих в това. Като цяло това са ми ресурсите. Нямаме много, аз си държам малко от диаманти и така. Его Sharp 3, Knockback 2, толкова си го запазих, не знам защо. Имам Power 4, Infinity една книжка. Имах и Sharpness 4 книжка, ми се падна Sharpness 4 такова меч, Looting 3 и Knockback 2 и реших да ги направя Sharpness 5. Тая кирка бях оставил на 10 durability заради нещо в недъра. Имам планове в недъра, това трябваше цялото съм го копал, ще я да ви покажа малко колко е равно. Защото мисля до Fortress да си направя път, защото не знам аз защо, но като цяло да, това ми е плана. Форчан кирката няма си я нося в мене и само си я тъча. Да. Си я тъча и Sharp 5 меча си нося. Така малко кол ще взема. Аре бе. Така и слагаме това. Бъхам го това тук. Правя този рън на блокове. Проблема е тук, моя сървайвъл, че нямам много айр. Така сега ще ви покажа как съм направил къща, защото в миналия епизод не я довърших. Така. Направил съм я ето така. Нали, кварц, тук стъкла направих. И на втория етаж, тук един точ леко скрит, така. Втория етаж, тук съм си оставил чест за стекло и тук чест за дърт. Сега ще ви разведа тук долу какво си направих. То не е Potion Room, не знам. Просто съм си служил такова. И тук са ми като цяло съставките за Potion и глупости. Правим така. И сега само ще ви покажа какво съм направил в недъра. Дам помежду другото. Не мисля, че съм го показвал, но бутушките по T4 Fairphone 4 Death Strider 3 са яки. Честплейта фул. Махни се бе. На книжка Torrens 3 просто реших да го съединя с това и да. Като цяло си правя фул броня и скоро ще трябва да се енчанта нови айтеми за мен, защото да. Само тия потушки по случайност не знам как не са такова ли. Тя морка ще ги оставя тук, да. Сега ще ви покажа какво съм направил недъра. Да. Сега ще почне да лаги. Поглеждаме. FPS-а. Така стабилно. Така. Тук, ако върнете
малко, не знам точно кой е епизод, но бях влизал в недра. Тук имаше една огромна планина, която я съборих буквално вчера. И така. И както ги казах, от тая кирка от 1561 дюрбилите останах на 10 и както виждате доста. И нали смисъл поправих си и после още трябваше да копая и така докъде е стигнал. Тя не съм ги затварял, аз не знам защо. Меча ми си ми е с май 4, аз като цяло не бях играл много. Така, тук малко поизравнявах. Защо не си взех форчън кирката с мене? Добре, Silk Touch и копая в Overworld. Не така се казваш. Не знам, не съм сигурен. Имам много кварц, който искам да го обирам, защото мисля да направя до Фортреса влакче и ще ми трябва доста кварц. И ще трябва да се качвам по някакъв начин горе на таваните, обаче просто някакси ме е страх, че че ще има лава и че ще умра. Да. Защото мястото ми, на което ме е спалнал като цяло, не е от най-добрите. Фортрес е на там. Да. Тия букове. Така. Вчера доста се погаврих с тия педали. Добре. Сега толкова много торче, не знам кои да следвам. Добре, ето. Да, ги е. Доста се погаврих с тях, направи си стрен. Добре. Направих си стрен полшанки и започнах да ги бия само за левел. И така. Бих доста. Първо, защото исках да ме подгонат, не аз да ги гона постоянно, ги удрях така с лък. И като по чудо сега не ме гонат, не знам. Допреди малко ме гонеха, са за клипа са спрели. Искаш ли? Ети. И да, и сега ще мисля влакчето тук, нали ще имам много да заравнявам. И така. Парех си тази кирка, защото нямам друга Efficiency 4 и просто не исках да я губа, пък ако я изгубя, трябваше да я копая с Silk Touch, а пък да. Silk Touch е същемна кирка. Не трябва да си хъби за копане на недерак. И да, ето го тук, къде го видяхте. Да. И ще идвам тук да фарма такова главички. Не съм направил още... Да, тук съм го зазил. Не съм направил още... Това е платформата. Чувам смотан газ. Сега на къде бях? Не съм. И не съм експорнал дори целият Фортрес. Мисля, той е доста голям. И не знам защо не съм го експорнал, но... Да. Сега мисля, че съм нагоре. И да. И като цяло... Да, това тук ще ми е мястото, което... Дали ще го правя... Такова. Натам не съм ходил, натам глупости. Давай, като цяло... Почти нищо не съм експорвал. Да, сега пак телефона. Да, тук има лава, не искам да пробвам нищо. Защото не ми се умира. Аз умрях няколко пъти в недра, ама не ми се умира просто за клипа и така. Сега тук дойдох. Как се кача? Добре. Да всичко щупих. Да, готово. Чест ли видя? Не, това е било лава. Тук съм го зазидал. Да, тук беше един от път, който умрях. Защото искам да зазидам тази лава и така, тя се разтече. Като цяло, с извинение и без извинение, паци за мене.
Аре, ела бе, не искам да тъбутам. Ела бе. Само кол. Между другото, Sharp 5 Knockback Veluting 3 ми е меча, ама нещо няма уидър скелети, който ме притиска и се дразна. Още не знам на къде е енда, което също е едно от нещата, за което се дразна. Така. Сега тук видях Блейс, ето го. Да, готово. Не, кой имате? Ли! И той има спаунер тук. Тия как се навъртат, ще ме е страх да не ги удари и просто ще сгафа някакси. Така, насам. Като цяло нямам идея за този епизод, исках само да ви покажа какво съм направил. То не че е много, но да, вече няма да е синглплеер. Аз си продължа поредичката, пак ще ми е синглплеер, но просто ще играем двамата. Мултиплеери, да, не синглплеер, ми мултиплеер. У нас си оставам същото име. Само много ме страх тук някъде лави глупости да не излизат и аз да умра отново. Да. Кварца ще трябва тук да дойда. Почти целия няма мога да го събера, ама по-голямата част ще трябва да я изгрифам, така да кажа. Защото много кварци ми трябва. Преди защо кварца не го ценех. Тази мишка много бързо нещо. Кварца изобщо не го ценех. Има го като никакъв блок. Мисля, изобщо не го използвах. Ама сега доста ми е нужен. Нямам никаква идея дори как ще направя влакчето, защото така да, аз имам няколко идеи, ама не знам точно. Ще реша, нали, с Кейзър, защото и не мога, мисля, и на него до някаква степен ще трябва да му харесвам. Да. Много кварц. Аз от нещо със светна така. Това е голстоуна. И да. Чува се да се дели в недъра тук да копам кварц като някаква качалка. Там още един блейспа. Но просто много огромен. Аз ако не си отбелязвам с нещо, просто ще се изгуба то. Не. Шит. Нещо лагна. Шит. Това просто така не ми е ставало, пак ти лага. Къде си, бе? Не! Нещо ми лаги. Защо? Добре, вие колко събрах? 12. Достатъчно са ми. Миргай. Добре, защо малките не дават такова? Аз като цяло недъра изобщо не съм го експорал. И да. Тия тук ще трябва да ги махам, всичко трябва да го правя една огромна платформа. Защото за сега няма никакви и защо ми лаги. Добре, само за малко ще вия нещо. Чънковете си намаля на 7. Да, в недъра на 7 чънка е отврат. То като цяло, да, е отврат. Добре, сега тук. Шит. Шнап. Как се оплаших? Така. Шит, сега ако падна, просто ще е най-гадното нещо.
както ми лагва. Да. Да. Ео. Добре, сега и там влизаме един патак. Просто само крив с смотания лък. Така. Храна. Добре, насам бях. Двама са. Нали? Елате. Ела. Добре, как така ме хитне, бе? И не дадоха никакви глави, ти нормал ли си? Нормал ли си? Добре. Еш го пето. Я? Това се опаши. Кажи го пречокам. Стерите не сига до него ли? Какво? Аз го изгубих. Добре, както иде. Да се махам от смотания недър. Не съм имали нещо. Не знам дали съм експорвал. Да, там го изпорвал. Добре. Да. Няма да е зле да си взема то, санд. Какво? Сол санд. Сега ще кажа сандстоун. Защото да си съда кварца. Така. Какво да сложа? Така е, сега като нямам материали. Да! Добре, както иде. Това блок тук е излишен. Ето кръг остава. Тук не е излишен. Къс, къде ми е смотаната стълба? Ясно. И ще се връщам в базата. Добре, тук как съм го направил? Просто уникат. Тук глупости. Тук не знам какво е това. Да, тук направо си се фърлях, ама не. Подпечвам там. Добре, са тия дупки тук, не знам защо са така. Трябва да ги поправя. Ама ми лагва на помия. Което не говори добре. Нещо компа ми. И сега се връщам към хомето. Мисля, нали, влакчето тук да продължа. Даже мисля, всъщност да има някаква, да изглежда като все едно някаква спирка. Добре си влече за чум, което е, защото... спирка, която, нали, да ме все едно да ме спира на Nether Fortress и вече после да си продължава, все едно експорвам, нали. Да, това ще ми е идеята, не знам как ще се получи, не знам изобщо дали ще се получи, защото доста работа, доста кварц, голяма занимавка си е. Аз за другия епизод мисля доста кварц да съм събрал, сигурно около един час, нали, двоен час с кварц. Да. Аре, не тъгатих. Да, тук просто ще си е... Лаги ми. Да, оправям дупката и ще отивам вкъщи. Вижте просто колко е равно. Трябва да го торшам цялото, защото много ми се спъват такива патаци. Тапанари, които не е яко. Добре, аре, дай. Харко, че ме спълнявам някъде на място. И пак почва да ми лагва. Тук често пълен. Така. Това го слагам. Тук, това ще го сложа тук. Да, понеже друг, доста ендърмени се бяха спалнали.
То Power 2 ми е от някакъв шитнат скелет. Между другото, много тъпо се получи. Вчера взех от скелета Power 2 Flame 1 лък и не знайно как, по някаква причина го фърлих без да искам. Не съм си искал изобщо. И дойде един крипър, нали, той крипър беше до булка, нали, какво аз да го бия без да искам, нали, да го бия нещо правя така. Крипър беше тук. И аз идвам, нали, удрям го и той представя, не взимам това и той гърми. И да. И си заминал към. Аз преди това го бех взел и го бех видял какъв е. Сега си взема форчанката, за да го изкопая този кварц, защото да, кварца сега много ми трябва. Аз нямам много по принцип. Да, ето го. Как се опажих, че това не качва. Трябва да се начинатвам някакви неща, глупости. Тук са ми тия полиш глупостите. Това много ме кефи от тях. Това и е това. Това горе-долу. Не ме кефи колкото другите две. Да. Сега ще го изкопая това. Още един стак имам. Това тишина. Не се сещам просто какво да кажа друго. Мисля, че казах, че къщата, нали, смисъл завършена, глупости показах долу. Така да аз си слизах. Така. Това е форчун, нали? Добре. Искам да енчантам много някакъв диамантен, ще кажа диамантен честплейт, защото просто това почти изчупен. И да, даймонд гаш ще ми трябват. Бе, като цяло ще ходим да купаем с кейзър на 11 лер за диаманти, защото, нали, той като влезе нямаме много диаманти, за да ги, в смисъл, защото трябва да ги делим. Нали, аз 32 съм си ги служил в Ender Chest, защото да. А пак другите там, не знам, аз му казах, ако иска, той си енчанта там някакви кирки за 30 лео. И да. Така. Така. И 53 не е зле. Почти още един стак. Добре. Сега какво да ви покажа друго? Имам века. Fire Protection 3. Я го видя. О, шит. Fire Falling Protection. О, what the fuck. Това за 30 лева. Глупости, да. Тук са си неговите работи. Тук нали като цяло. Чикен кокъра доста голяма работа върши, ама нещо тия кокошки не растат. Защо ли? Ще влезна да ги изтрепа всичките. О, шит. Але... Така. Така става като не работи смотан чикен кокър. Това стана като подскачах ли или? Да. Добре. Сега как ще излезна? Добре. Някакъв начин тук ще измисля. Съсипах всичко. Да. Оу, шит. Добре. Мисля... Да, той панава хопара, ти лут ли си?
За режи ще го прам после. Да. Така. Да. Готово! Да, ей го е. Какво прави я за мале? То да. Добре хора, мисля това да е от клипа. Надявам се да ви е харесал. Нищо не правихме, само ви исках да ви покажа какво сме... Обърках се аз вече. Какво сме... Да исках да ви кажа, че вече синглплеера ще го правя на хамачи. И да, като цяло това е. Иска да ви покажа, че хем кукър глупости. И така. И да, аз бях Dexai, надявам се клипа ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте. И чао, това беше от мене.